Това е рождения ден на Чудиш. Ние днеска сме рожден ден. Да, всички сме луди. Най-много вие. Вижте нашата хубава маса. Хайде да направим едно на здраве за здраве. Хайде. На здраве. Аз не искам да Oha, Sina bugün skateboard. Ya o kadar skateboard. Ben topluyorum, skateboard var. Harcamıyorum. Oha, ne kadar skateboard var. Bende 50 tane var. Ama skateboard da Ben skateboard var. Biliyor musunuz kaç? 9 Dur. Ama şimdi skateboard ne çıkmış oldu? Skateboard var. Sen öyle bilirler. Türlü çuvalda. YouTube'a koyacağız değil mi? YouTube'a. Ben bunda daha güzel oynuyorum. 2 tane. Sana kaç para var? Тюлей, как се чувствате, че сте рожденичка и на колко години ставате? На колко години ставате? 10. Браво! Ти на колко години си, Фунда? Колко? 7. На колко години си? На колко години си? Аз завърших. Аз съм на 100 милиона години. Мартина Кръстянова. Мелек. Аз съм на 1000 години. Ефе Кадир Копук. На колко години сте? На 1000. О, хау! Тогава честит умрял ден. Ще ти ядем Честит умрял ден. Сер как къде ще Аз съм на Канал Ти şimdi YouTube'a